Току-що приключих сесия с Жасмина. Много е интересно това, което сподели, затова искам да бъде като послание към вас. Жасмина, би ли повторила, мила, това, което изживя? Значи, накрая на срещата ми, Предишния път или сега? този път невероятна светлина пред мен. Тази светлина ме заслепява и седа тук на този футьол и се чуда как е възможно, откъде може да дойде тази светлина. Нали, обяснява ми, че тя идва от мене, че е от подсъзнанието ми. Много интересно. Това ни е второто виждане с нея. Първия път беше много по-тежко, бавно. Първата ни среща, но накрая на първата ни среща видях такава светлина, която не мога да опиша с думи. Просто не мога да опиша с думи. До светлина, до бяло. И този път я имаше, но на края на първия ни сеанс беше нещо изключително. Сега каза, че светлината е до ослепяване. Да. Заслепяваме, точно. Друго, какви усещания имаш след сесията? Мога да кажа, че дишам по-леко. Това мога да кажа. Дишането е по-леко, да, друго? Дишането е по-леко и някак си аз се чувствам много по-леко, аз самата на душата ми е по-леко. Имам чувство, че мога да се отлепя от земята. Това ми е усещането в момента. Но тази светлина е нещото, което най-много ме интригува, впечатлява и ми дава Сила. Дава ми сила и ме кара да си задавам много въпроси за нас самите. Каква сила има в нас и как с малко помощ може да видим какво има в нас. Любовта към нас. Да. Доколко се увеличи любовта в теб? Не мога да кажа. Ако е някакъв показател, поне с 5 пункта нагоре. Значи, ако любовта е била 0, сега колко е? 5, поне 5. Браво. Да. Защо не дадеш 10? Защо не дам 10 ли? 100? 1000? Не, защото от 1 до 10 тук говорихме по-рано. Да, добре, дай. Можеш ли да дадеш 1000 сега? Любовта към мен ли? Да. Не. Когато видях светлината, със сигурност можеше да се дам 1000 в тази минута. Но сега не все още има много неща, които... Да, това е нашата втора среща. Да. Така че имаме време да работим. Благодаря ти за прекрасните думи. Няма, и аз благодаря за нищо. Надявам се повече хора да могат да се докоснат до себе си, до това, което носят вътре в тях. Благодаря ти.